Тя е Белослава. Краси пак се срещна с нея в края на годината. Какво прави Белослава Краси? Белослава си върти нейното ресторанче, както казва тя, защото не иска да се говори за голям ресторант. И в същото време създава уникален музикален проект, който сега ще видим, няма смисъл да ви го разказвам. Категорично бяга от възможността да участва в реалити формати, въпреки че се канили няколко пъти. Каза, че това не е за нея и не може да излезне пред камерите и да се сича с думи млади таланти. Канили се за музикални, да бъде жури на музикални реалити. Каза, че не може това да го прави. И общо взето в много добре се развива. Сега ще видите всъщност. Нека да не го разказвам, защото... Да го видим. Да видим. Белослава, кажи сега, къде се намираме и какво правим в момента? Снимам един много красив клип с един много талантлив екип. Аз реших в целия предстоящ мой следващ четвърти студиен албум, всички клипове, които се снимат, да бъдат произведения на изкуството, да бъдат снимани от различни режисьори. И не както ние, певците, моите колеги знаят много добре, как обичаме много често на Ф и да искаме и това, и това, ама така да се харесвам, така не. Този път съм решила изцяло да се доверя на професионалистите. Това е последният сингъл, който подгрява излизането на моя четвърти студиен албум. Казва се Красотата и е с реални звуци от кристални чаши, прибори. Много интересно. 2 години и половина работя по албума, но вече е време да го приключвам. Сигурен си, че ще има успех и възвръщаемост, при положение, че ти правиш малко по-специализирана музика. Вече 16 години съм на сцената и се радвам на пълни салони и зали, а без да съм комерциална, такава съм, каквато съм, не знам каква съм. Чувал съм за тебе, че пееш повече за удоволствие. Парите за тебе не са проблеми. Дисциплината, професионализма и пъти, който вървиш, струва много пари. Всъщност той не е подарък. Казват, музикант къща не храни. Не е вярно. Мога да живея с музиката. И сме си говорили дори в по-слаби месеци. Винаги можем да извадим една шапка на Славейков и винаги ще съберем за една вкусна вечеря. Не ти вярвам, че можеш да станеш на улицата и да сложиш една шапка. Били? Искаш да ти покажа. Искаш да отидем? Били го направят? Естествено. Разбира се. Си ли високомерна елитарна певица? О, глупости! И под някакви епитети ми лепаш. Не, напротив. Аз пея на много на сцени, на които хората рядко могат да се появят. Масите много трудно идват на тези места. Те си представят, че ти си от пиадестала и лъскавите сцени и там всичко в джаза е някак си елитарен и красив. Не. От села до малки градчета и до много по-големи фестивални сцени, сцената навсякъде е една и съща. Тоест, аз не съм отказвала никъде да пея. Има всякакви места. Готови сме на всичко. Заключваш се, слагаш кипенците и правиш музика за теб, за твоите колеги, за да излезеш от ситуации, защото има много странни ситуации на сцената. Няма да забравя как една жена ядеше пилешко бутче. И аз така с поглед пея за любовта и надеждата изведнъж. Двете очи в очи, тя с бутчето, аз се гледам, аз с микрофона. Тя с бутчето, аз с микрофона. Супер неудобно и стана. Много гадно и стана. Мен въобще не ми стана неудобно, защото от сцената се виждат неща, които хората не знаят. За такъв тип шантри, за хората, когато си говорят или когато ти обърнат гръб и си в някакъв клуб, в който те вече са, довиждане, толкова са пияни и си крещат и се надвикват, за да се чуят. И аз ми се е случвало така да потупам и да кажа, само 5 минутки още, само 5 минутки. Да, понякога унизително, но и не, защото това е моят живот. Аз много харесвам публиката, която идва на моите концерти. Може би сме от една кръвна група. Такива едни нормални хора с будни погледи, с гуменки, с тишърти, пътуват по света, връщат се. Небрежни са, обаче мислят много. И твоята песен след нашите уста. 16 години на сцената ти дава достатъчно основания да бъдеш жури в някое музикално реалити. Няколко пъти съм водила разговор, затова не съм такъв човек. Не мога да бъда съдник. Не съм готова да кажа на някой
не ставаш. Ще ми скъса сърцето, не мога да отрежа крилата на някой. Какво правиш, когато не се занимава с музика? Нямаш ли прекалено много свободно време? Имам ресторанче в София, което с огромна любов обгрижвам, защото съм и кулинар. Шоколадовия мус на твоето ресторанче, не е така? Да. Като говорихме, чакай да видим дали е вкусно. Да, съмняваш ли се? Добро е, да. Той е въздух, амброзия. Добро е. Добрият вкус се ражда в сърцето, намира се в живота под небето, сблудява без да мисли много хора и кара ни да мислим без тревога. Кое ти е по-трудно, музиката или ресторантьорството? Трудно е и едното, и другото е много трудно. Първо, защото работиш с хора, второ, защото работиш с личности. В музиката всеки е личност, в кухнята също, особено готвачите са много трудни характери. Не много хора знаят, че си дъщеря на Нета Сотирова. И това е и добре, и не чак толкова. Защото Анета е една голяма жена и една прекрасна майка, голяма актриса и просто е невероятно да се родиш в семейство на такъв човек. Тя и татко са комбинация от много силни личности. Добре е, защото много често децата на известните хора са линчувани заради това, че са деца на. Много е хубаво да си дъщеря на Анета, но в професионален план предпочитам да съм Белослава. Кога беше момента, в който скъса с шанса си да бъдеш актриса? Аз никога не съм искала да бъда актриса. За много хора театъра е магия, а когато трябва да чакаш майка си 10 часа и да чакам да свърши представлението и по време на репетициите да спя по седалките, хората не знаят колко е трудно всъщност. Дундуркали ли сте големите звезди на театъра и на киното ни? Ами да, с всички се познавам. Най-близки бяхме, може би, с Тодор Колев, защото мама игра много дълго и продължението, и първата история на една пиеса до година по същото време. Тошко е, аз затова не казвам, той беше. Той е прекрасен. Знам, че така не беше от най-усмихнатите, не беше от най-жизнерадостните. Така все беше умислен, все говореха, спореха в работата и в ежедневието. Не беше такъв, къвто го познаваме от Двойникът или от смешният Тодор. Той беше сериозен човек. Даже по-сериозен, отколкото сега, като се замисля, хората може да си представят. Мисля, това... Да, и даже аз съм се плашила от него. Не се лигавеше. О, какво правиш, дай ти щип на буската. Не, супер. Здрасти, как си, Белослава? От малка така ми е говорил. За тебе има митове, че си щерка на много богати родители. Да. Не е така. Това е само мит, наистина. Мит е? Да, абсолютно. Не са богати. Баща ти не държи целия лозенец. Не. Баща ми държи. Татко беше психиатър, доктор. Татко успя да излезе от... В смисъл, той така пожела, защото лекарската заплата не хранеше семейството. Даже в миналото мама, актьорската професия, хранеше семейството. А съпругът Евгений някакви произведения на изкуството прави? Той събира скрап, буклуци, отпадъци метални и прави от тях невероятни същества, истински. Животни, хора, всичко може да направи от тях. Той го прави наистина за свои почитатели, защото това е нишов пазар. Има много, много умни и образовани хора, които обаче нямат възможности. И това е скъпо изкуство. Бях 6-ти клас, когато се запознах с Евгений. Нашите родители работеха заедно. Харесвала съм го винаги, но никога не съм знала, че това ще бъде мъжът на моя живот. И след 10 години по-късно, 12, се срещнахме на един концерт. Спомнихме си кой е и от тогава, от този момент не сме се пуснали. Вече 19 години, нашата дъщеря е на 18. Как си минават годините? Минават. Минават, но не ми тежат. Не съм направила компромиси с тях, за да ми тежат. Приятно ми е. Даже така
И ми се радвам и си казвам, ей, мои са си, наши са си, избачкали сме си. Красотата е за всички, тя ни прави много близки. Красотата побеждава и душите ни се соби чуклинава. Всяко семейство си има трудните моменти, но пак е много важно да имаш срещу себе си човек, с който да говориш. Трябва да има едно как си, добре ли си? Ама наистина, наистина как си? С дъщеря ти говориш ли си? Защото тя са една възраст, с която сигурно да. Е компютъра. Да, добър ти е въпрос. Говориш ли си? Аз си говоря, ама никой не ме слуша. Ти не си си мислила да се направите една изненада и да заминете да живеете в чужбина? Евгений много иска. Евгений непрекъснато иска да заминаваме и това е вечният ни спор, защото аз непрекъснато му казвам колко ми е хубаво тук и той непрекъснато казва, обърни се наоколо, погледни колко е трудно, колко е мрачно, колко е сиво, колко е трудно на хората, какви глупости се занимаваме. Обаче аз казвам, не, ще се оправи, да знаете.